Принцес е един от представителите на Lucky Ace Poker Team, Веселин Николов. Здравей, Веселине, представи се, кажи нещо повече за себе си. От Пловдив съм, играя покер от доста време, но сериозно не главно за забавление. Благодарение на играч.com и Lucky Ace успях да се класирам за турнира през надпреварата, като последен, но успях да се класирам все пак. А това първият ти турнир на живо ли или имаш и други? Има и други, но просто с по-малък, толкова голям не съм участвал. Значи това е най-големият турнир, в който си участвал до момента. Да. А как предпочиташ да играеш на живо или онлайн? На живо. На живо. Все пак тръпката от живата игра няма как да се сравни. Искам да те попитам, притесняваш ли се? Не. Не се притесняваш. Това е много важно, че не се притесняваш. Видя ли си масата и всъщност има ли... Не си. Все са хора. Моля? Винаги са едни и същи хора. Винаги са едни и същи хора. Това е похвално, че не се притесняваш наистина. Благодаря ти за интервюто и много успехи, много късмет. И на теб.